Здравейте! Днес при нас имаме поредният интересен автомобил, а именно Maybach W240. Изключително екзотична лимузина, много редки коли, сравнително стара, но с изключително висока колекционерска стойност. И разбира се, този автомобил е с въздушно окачване. Въздушно окачване, което в случая спада и тропа и ние трябва да го оправим. Изпратени са ни от наш клиент от Дания. Сега ще ги тестваме, ще ги покажем как работят и разбира се техните проблеми. Това, амортисьори са доста сериозно дименсионирани, доста големи. Този алуминиев съд е разширителен съд за възглавницата. Тоест, въздушните възглавници тук работят с доста голям обем. Те са двукамерни. Тук е едната камера. Соленоид. Този соленоид пуска въздух към втората камера. Тоест, възглавници, при които може да се променя коефициента на пружината, spring rate, което, разбира се, да съответства с твърдостта на адаптивните амортисьори. Адаптивните амортисьори са дело на Билштайн с ADS система. Като ги размонтираме, ще ви покажем как работят на стенда и какви са им проблемите. Пускаме динамометричен тест преди ремонта, за да видим каква е работната характеристика на амортисьора. Тук отзад е и ADS клапана, просто така сме го сложили. Още на ниска скорост се вижда, че графиката не е много симетрична, а именно точно тук. Това говори за смесване на газ и масло, т.е. част от азота от газовата камера е минал в маслото и го прави под формата на пяна. Газовата камера е тук долу, тук имам азот с сепаратор, който ги дели. Част от азота минава в маслото и го прави под формата на пяна. Любопитен факт е, че амортисьора почти не е изтекал. Има малко масло, вижда се, но за толкова стар автомобил е сравнително добре. Все пак говорим за премиум качество на Maybach. Тук са ни и възглавниците, да видим, част от тампона се е разбил, по-точно се е раздробил и е вътре на възглавницата се е разпаднал. Това е разширителният съд, както знаем, компенсаторния съд. Ето и тук ще оправим след това възглавницата. Ето го и отворен амортисьора с частите му вътре. Това е работното бутало. През тези дупки минава масло и излиза от другата страна, а тези тънки шайби или пластини се огъват и създават съпротивление. Т.е. маслото, минавайки през амортисьор, създава съпротивление. Какви са главните проблеми? Като на почти всички Билштайн амортисьори, един от главните проблеми е водачът. Водачът стои така тук. Седейки тук, той уплътнява на стеблото. Вътре има втулка и маслен семеринг. Как се вижда обаче от маслото тук. Оригиналният маслен семеринг е износен и втулката също. Както сме показвали на други видеа, показвам отново, че ние слагаме подобрен маслен уплътнител от така нареченият wet type или самосмазващ се, двоен, и на всичко отгоре разглобяем. Това е новият водач, като той е разглобяем и масленият уплътнител вътре може да бъде сменен. Може да бъде сменяван. Това означава, че след като оправим този амортисьор, той става много по-екологично еко-френдли и може да бъде обслужваем или обслужван.
случая при този амортисьор, както ви казах, проблема беше, че е минал газ в маслото, а именно следното. Това е сепаратора. Той седи вътре в тази газова камера. Седейки в газовата камера, отделя маслото, което е тук, от газта. При влизане на буталото се променя обемът, който влиза вътре на маслото, нали, вкарваме още обем в стеблото, и газовият компенсатор, тази газова камера, газов компенсатор се мести. Местейки се, уплътнява с този опръстен. Този опръстен обаче е износен в случая, т.е. станал твърд, износен е и е започва да пропуска по-малко газ в маслото. Това е главният проблем за тропането на този амортисьор. Иначе, така или иначе, за да се смени, трябва да се отвори амортисьора, да смени и водачът. Ще отворим тук и ADS клапана, за да го обслужим и де-факто след нашия ремонт всичко ще стане оригинално. Всички части вътре ще бъдат оригинални. Това примерно също ще става оригиналното. И амортисьорът след това ще бъде като чисто нов оригинален работещ. Паралелно ще оправим възглавницата, защото един от главните проблеми беше спуканата възглавница. Вече сме отрязали. Ще сложим наша гума. Гуменият ръкав, който използваме, е специално произведен за нас с нашето лого. Гумата е гъвкава, тънка, мека, така че да държи още години с нужната еластичност, за да се запази коефициента на пружината или spring rate. Разбира се, пресоваме с подцинковани пръстени, неръждаеми пръстени, да е абсолютно както оригинално. След като съберем амортисьора, ще го качим на стенда, ще ви го покажем и накрая, ако остане време и не забравим, ще ви покажем как работи двукамерната възглавница на този Maybach, а именно как променя своят spring rate. Финален динамометричен тест на амортисьора, след като сме го сглобили, след като вече сме сложили новият оптимизиран водач, който вече ви показах с новия семеринг. Сменяне опръстане на сепаратора с силиконов, който е много по-добър и температура устойчив. И най-важното, графиката е безупречна, абсолютно симетрична. Сега ще я пуснем на стенда и на ръчен тест, за да видите промяната на твърдостта след ремонта, т.е. да видите функцията спорт и комфорт. Пускаме го на автоматичен тест на някакво натоварване, на ръчен тест, извинявайте. Това, което виждаме, е съпротивлението на амортисьора, който той прави при баунт и ребаунт, т.е. изгъване и разгъване. Когато подадем електрически ток на ето това е ADS-а, тук на тези солидни клапани, амортисьора ще стане по-мек или по-твърд, което ще се види, разбира се, в съпротивлението. Изведнъж виждате, че стана повече от 3, почти 4 пъти по-мек. Това нещо прави амортисьорът адаптивен, адаптивните функции за това. И де-факто по този начин автомобилът може да бъде с по-меко или по-твърдо окачване. Защо ви го показваме? Показваме го, за да знаете, че след нашата намеса амортисьорът работи абсолютно по оригинални специфики, ОЕ специфики, и след нашия ремонт вие де-факто получавате абсолютно 100% функционалност на амортисьора, така както изляза от завода. Кримпваме възглавницата, както ви показах на новата гума, с метален неръждаем пръстен. На тази машина до изключителна прецизност може да се стисне пръстена, така че до 100 мм да бъде пресовано идеално, за да възглавницата нито да е прекалено стисната, за да се скъса гумата, нито да е прекалено слабо стисната. Машината е чувствителна на сила, т.е. можем да преценим колко силно стиска и това прави сглобката безупречна. Така, ето го събрана амортисьора с възглавницата. Това е
въздушната възглавница, това е втората камера или допълнителния разширителен съд. Тук имаме солenoиден клапан, който, когато му се подаде управление, отваря притока на въздух към тази камера. По този начин може да имаме въздушна възглавница с два различни обема. Тоест, въздушна възглавница с малък обем и въздушна възглавница с голям обем, общ обем. При промяната на обема на въздушната възглавница се променя коефициента на пружината или така нареченият spring rate. При промяна на твърдостта на амортисьора трябва да се промени и spring rate на пружината, в случая въздушната пружина, за да комфорта и стабилността да са както трябва. В момента ще надувам възглавницата, колегата започва да надува примерно 6, да речем 6 атмосфери ще вдигнем. Така, ето сега, принесме на 6 атмосфери и в момента само тази камера е пълна. В момента, в който отворим клапанджето и дойде въздуха в този, целият обем ще намалее. Оп, ето, вижда се. Вече налягането падна от 6 на почти 4 атмосфери, като имаме по-голям обем на възглавницата, по-мека пружина, въздушна пружина, по-нисък spring rate. Това е още едно от иновативните за тогава решения при Майбах. И да, независимо колко е стар автомобила, Майбах си е Майбах. Качество, комфорт и инженерни постижения. Всичко добро от нас.